обичана от публиката Елена Витриченко, очевидно в последните години загуби от авторитета си пред съдиите. 9783 е оценката им. Нещо, което мен лично много ме изненадва. И решение, което беше освиркано буквално от зрителите в залата. В едно интервю Нина Витриченко, майката на Елена, споделя, че срещу нейната дъщеря се води истинска война, не само в Украина, където имат разногласия с така наречения клан Дерюгини, школата на Албина и Ирина Дерюгини, но и в европейски и световен мащаб има заговор срещу Елена Витриченко. Но за това ще стане дума и по-нататък, вероятно, в нашите репортажи, защото на терена е испанка Алмодена Систо Садо, доскоро номер едно в испанския тим. В други коментари на състезание по художествена гимнастика, че Алмодена Сикс е възприела така сила на Елена Витриченко. Вероятно Витриченко е нейната любима гимнастичка, модел за подражание.